Тарас Шевченко е известен украински поет и художник. Роден е на 9 март 1814 година в село Моринци, Киевска губерния. Умира на 10 март 1861 година в Санкт-Петербург. Литературното му наследство се смята за основа на украинската литература. Шевченко е оставил литературни произведения на украински и руски език, а също така и произведения на живописта. Творчеството на Тарас Шевченко е определено като основата на съвременната украинска литература, а в голяма степен и на литературния украински език. Наричат го Кобзар, украинските народни бардове, които са акомпанирали на инструмента кобза. Тарас Шевченко е национален символ за Украйна. Неговото уникално творчество е като на истински народен поет и художник, заяви негово превъзходителство извънреден и пълномощен посланик на Украйна в България Микола Балтажи. Неговото творчество излиза извън Украйна и мисля, че оказва голямо влияние и на съзнанието на неговите съвременници от тогашно време и в това число и в България, епохата на българското възраждане. Шевченко е много близък към хората и всъщност къде е секрета за неговото творчество и защо хората така си го обичат? Защото творчеството е много, неговото проникновено слово е много достъпно и то се така максимално приближава към потребностите на хората, стига до техните сърца, до техните проблеми и в неговото творчество всъщност хората винаги са търсили отговори на въпросите, които са били диктирани от живота. Няма значението това е през 19-20 век или днес. И днес неговото творчество запазва актуалността си. Могат ли да се правят паралели между каузата на Шевченко и каузата на днешна Украйна? Времената са различни, нали? Но по принцип тези паралели могат да се правят. Ето сега бяха прочетени откъси от неговите стихотворения, сякаш са били писани днес. Това е, защото той като никой друг, може би, максимално усещал настроенията на украинците. А това се предава, нали, от поколение в поколение. И всъщност идеалите, а той е бил радетел и борец за хорски права, за правата, свободите на хората. Така че тези ценности, така бих казал, те се запазват, актуалността им се запазва и днес.